Доктор Драганова, да започнем първо с кампанията, която се проведе наскоро във Варна, която мина под мотото «Знай своя статус». В рамките на Европейската седмица за борба с ХИВ и СПИН бяха изследвани хората за това заболяване, също и за хепатит, неговите разновидности и за сифилис. Нека да започнем обаче първо с хепатита. Колко души се изследваха по време на кампанията и може би друг важен въпрос, имаше ли отчетени положителни резултати? Значи, през от 23 до 26, до 30 ноември се проведе кампанията под мотото «Знай своя статус». Това е с редовните кампании. Вече 300 година се провеждат, нали, тези кампании за превенция на ХИВ инфекции. При нас през тази година, през цялата 18-та година до 30 ноември са открити 12 положителни, 12 носителя на ХИВ инфекции. Прегледани са около 879 деца, са преминали през кабинета за анонимно и безплатно изследване. Само по време на самата кампания са изследвани 76 лица. Тези 76 лица са изследвани за ХИВ инфекции, за хепатит Б, хепатит С, също така и за сифилис, за полупредавани инфекции. От тези 76 не са открити ХИВ положителни лица. Има открити хепатит Б и хепатит С лица открити, които са си узнали своя статус и съответно са се обърнали към личните лекари за лечение и по-нататъчно третиране, нали, на заболяването и включване в програми специално хепатит С инфекциите. Това, което мога да кажа, че тези 12 положителни лица, които са открити, нали, в нашия кабинет, това не значи, че са 12 лица само на нашата територия или на нашата област, понеже е анонимно изследването, ние нямаме данни за лицата от кой район са и, нали, колко точно тия лица представят нашата област. Друго, което мога да кажа, че се засилва заболеваемостта, т.е. увеличава се заболеваемостта от хепатит С сред рискови групи, което така вече и което Министерство на здравеопазването всъщност вече изготви национални програми за борба с хепатит Б и С, национални срещи и така нататък, и очакваме, че през 2019 година най-вероятно ще има допълнителни указания за нашите действия за превенция и контрол на тези, нали, вирусни инфекции, също така и за полупредаваните инфекции. Полупредаваните инфекции ги следим ежемесечно, съобщаваме, регистрираме и така нататък, както всички други. Друго, което е важно, е, че направихме на обучение сред медицинските работници на големите болници на нашата територия, Света Марина, Света Ана, с Багал, т.е. акушер-гинекологичната болница, за предпазване по време на работа при контакт с, нали, положителни на тези инфекции и въобще всички от тези лични предпазни средства и мерки, които трябва да се вземат въобще при работа с пациенти. Нека да кажем, не знае статуса им, нали? Нека да кажем, обаче наистина е важно все пак и зрителите да знаят как могат да се предпазят от тези заболявания, да се предпазят от заразяване. Зрители, ами много добро, поведенческо, нали, промяна в поведението спрямо партньори, спрямо контакти безразборни, задължително ползване на презервативи, обучение още и представяне на всички тези материали, които биха образовали младите хора, нали, още в ученическа възраст. Имаме отдел, който също се занимава на територията на регионалните инспекции, който се занимава и с тези въпроси, с превенция, нали, на полупредаваните инфекции в младата възраст. Непрекъснато се провеждат такива срещи с деца, с, нали, заинтересовани лица. Раздават се такива образователни материали, съответно презервативи, и се говори непрекъснато за ползата от използването на тези предпазни средства. И това нещо трябва да продължава, защото, както виждаме, значи продължава регистрирането и увеличаване на заболеваемостта от тези полупредавани инфекции.
С тези инициативи, наистина, които провеждате, многобройни, както казвате, със сигурност по този начин се привлича общественото внимание на хората, все пак да знаят за този проблем, да знаят как да се предпазват. В този ред на мисли, можем ли да кажем, че хората все повече, благодарение на тези инициативи, се изследват? И защо е важно всъщност да се изследват и защо е важна профилактиката? Да, определено хората вече имат много по-добра образователна култура в тая насока. Много повече млади хора и въобще хора се обръщат към този кабинет за анонимно и безплатно изследване. Редно е хора, които имат някакво рисково поведение или въобще който иска да бъде изследван, да не се притеснява, може да дойде в кабинета, работи 3 дена в седмицата, понеделник, сряда и петък от 9 до 4 часа, така че винаги може да дойде да узнае своя статус, нали, да бъде изследван за хив инфекция, за хепатит Б, за хепатит С или пък за сифилис въобще, може да се обърне въобще, без да се притеснява и да получи консултации, да му се дарят насоки за правилно поведение, за начина по който, нали, да процедира по-нататък, ако не дай си Боже нещо си, нали, изолира. Но винаги, когато ние установим тук при нас някакъв положителен резултат, винаги изпращаме материал за потвърждение в София, така че, нали, една хив инфекция евентуално се съобщава едва тогава, когато бъде вече потвърдена в София. Въобще има се една процедура, която трябва да се спазва, нали, установена. Казахте, че се наблюдава увеличение на заболеваността от хепатит и неговите разновидности. В този ред не мисли да кажем кои са рисковите фактори при това заболяване, рисковите групи също, кои са и как да се предпазват хората? Тук не е въпрос само за рискови групи, значи тук е много по-широка диапазона. Хепатит Б се предава по полов път, освен и при кръвопреливане, и това също хепатит С, така че хепатит С при кръвопреливане, нали? С биологични материали. Така, превенцията ми. Превенцията е от страна на носителите на така наречен антиген на хепатит Б, редовно да бъдат изследвани своите показатели, да бъдат проследявани, да посещават често общо практикуващия си лекар, чието пациентска листа са, за да могат да, нали, да си следят чернодробния статус и въобще обективното състояние. За хепатит С има много добри програми, които трябва да се обръщат, да бъдат насочени от общо практикуващи лекари към съответните клиницисти в Света Марина или на национално ниво, за да се проведат съответното лечение, нали, по тези програми. Какво имаме много добър контрол на взетите кръв в кръвните центрове, така че мисля, че от тази страна няма какво да се притесняваме. Непрекъснато не само... Всяка дарена кръв или кръвна единица е изследване за този вид инфекции. Така че от тази гледна точка няма какво да се притесняваме, нали? Въпросът е и поведението. Казахте, че започвате кампания за обучение на медицински лица, наистина как също да се предпазват. От кога всъщност ще започнат тези обучения и какво ще включват? Не точно започваме, нали? Да. Това е система. Просто припомняме на медицинските работници всички тези правила за добра медицинска практика, които трябва да ползват по време на работа с пациенти с биологични материали и така нататък. Личните предпазни средства, ако е необходимо специално за хепатит Б, имунизациите, които трябва да бъдат направени на медицинските работници. Също така поведението при посрещане на такъв пациент, нали, това не значи, че трябва да ни бъде обслужен, нали, защото е носител на или какво си. Нали. Важното е да се спазва всички правила при работа с такива пациенти, също така добрата дезинфекция и стерилизация на медицински инструментариум, за да не се предават инфекции по този път и общо взето това са нещата, които ги напомняме, припомняме, те си ги знаят, те са много добри специалисти. Просто в ежедневието, нали, понякога се забравят някои древни неща, които трябва да бъдат спазвани. Да кажем, кои са така в близко бъдеще важните инициативи, които ще провежда регионалната здравна инспекция? Ми винаги през цялата година правим по няколко кампании, нали, такива. Месец февруари основно, около 14 февруари правим, месец май правим, лятна кампания също.
ето за 1 декември, нали, ноември особено почваме. Това е целогодишен ангажимент, не само наш, и на община Варна, на дирекция превенции. Нали, с тях също работим много добре и общо провеждаме тези кампании на териториите на Медицинския университет, нали, Икономическия университет и въобще Свободен университет, понякога и директно на предвхода на Морската градина. Да. Сега вече периода в годината, в който усилено се говори и за грипа, така епидемията, доколкото знаем, се очаква така пика да бъде в края на януари, началото на февруари, традиционно. Все пак да кажем, обаче има ли вече регистрирани случаи на грипа във Варна, защото знаем, че в други градове имаше вече? Значи във Варна на този етап ние сме изпратили 17 серума, които сме получили от общо практикуващи лекари на различна възраст. Няма изолиран грипен щам, поне от нашата територия. Какво мога да кажа, заболеваемостта естествено плавно се увеличава. Има един подем на епидемичен подем на заболеваемостта от грип и остро-респираторни инфекции, като за 4-дневен период, защото за 7, 8 и 9 нямам данни, те ще се получат чак сега от общо практикуващи лекари. За 4-дневен период, т.е. от 3-12 до 6-12, заболеваемостта е по-висока, отколкото за 7-дневния период от предната седмица, за цяла седмица. Т.е. има вече подем. Това, което мога да кажа, е малко по-висока заболяемост за възрастовата група 5-14 години и на 65 годишна възраст, поне за нашия район. Всъщност, те са най-така рисковата група, можем да кажем, за грипни заболявания. Националната лаборатория на национално ниво изолира грип А, тип А1, това H1, N1, т.е. така наречения свински грип. От този тип грип боледуват основно млади хора. Но при нас има един подем и над 65 годишна възраст. Още не сме получили резултатите на, нали, тези изпратени проби в националната лаборатория. Надявам се да няма нищо изолирано, нали, от типичните сезонни грипни вируси. Ако има нещо, ще ви уведомим допълнително, да. Да се надяваме наистина да няма. Проследявате ли болните от грип в училища, в детски градини традиционно? Да, няма завишаване сега на заболеваемостта така масово. Нали. Да. Все още сме в подема така бавно. Една друга тема, която много се тиражира напоследък, е за недостига на ваксини. Сега, особено когато вече се заговори за грипа, наблюдава ли се такова явление специално във Варна, да има недостиг на ваксини тази година? Да, няма ваксини по аптеките на този етап. За съжаление, имаше един по-голям интерес, по-голямо търсене, което всъщност не може да бъде задоволено. Т.е. нямаше достатъчен брой ваксини, за да и не бяха осигурени. Не мога да ви кажа каква е причината, нали, на национално ниво. Явно няма доставка някак от тези ваксини. Друга година имам чувството, че търсенето на противогрипните ваксини не беше така, нали, явно изявено, както тази година, но за късмет няма пък ваксини. Надявам се да внесат нещо, да се направи нещо, въпреки че поне за нашия район не е толкова късно да бъдат имунизирани хората, ако има ваксини. Колко време се поддържа имунитета с една ваксина? Около 6 месеца е напрегнат имунитет с противогрипната ваксина, след което започва да пада, но дори да падне имунитета, дали се снижи, нали, този имунитет, обикновено винаги в имунната система оставите един спомен за този вирус, че се е срещал, нали, организма, така че и по-нататък при една среща с този вирус вече ще боледуват много по-леко, ще премине заболяването. Ваксините имат много противници в лицето на най-различни хора, които не се ваксинират. Ето казвате, преди години може би се наблюдава от това по-низкия интерес, сега малко по-засилен, но все пак да кажем защо е важно хората да се ваксинират. Изключително важно е хората да се ваксинират, защото това е най-добрата защита срещу ваксинопредотвратимите заболявания. Виждайте какъв огромен брой заболели има от морбили. И то основно на неимунизиран контингент млади, това деца, също така ли, по които нямат бустер ефект, т.е. не са получили допълнителната реимунизация за морбили, паротит и рубеола. На европейско ниво говоря, защото в България нямаме такава заболяемост. На европейско ниво и всички страни около нас имат много висока заболяемост от морбили, не само морбили, просто въобще всяка, не знам защо има такова негативно отношение на родителите към,
към имунопрофилактиката. Не говори за всички и най-част от родителите, нали. Това е най-добрата защита. Защото ако сравним заболеваността и смъртността от тези видови заболявания, нали, които са вакцинопредотвратими, морбили, паротит, рубиола, дифтерия, тетанус, коклюш, хепатит Б и така нататък, значи просто сега не сме, нали, регистрирали такива заболявания от години. Значи, изключително важно е. Това е мерката, основната мерка, която осъществява защита срещу тези заболявания. Може би, защото родителите така не винаги се обръщат към специалисти. Много знаем сега, е разпространено, четат в интернет. Четей се непрекъснато. Има много неточна информация, некоректна информация. И не знам защо за всичко, за всякакъв проблем на детето се обвинява ваксината. Нали? Просто, може би, трябва на национално ниво да се направи някаква много така обстойна разяснителна кампания наново, да се напомни на родителите. Мисля, че министър на здравеопазването беше на европейска среща с други министри, нали, от Европейския съюз на здравеопазването. Там се взе и подписаха се присъединиха всъщност към това решение за разясняване и популяризиране на вакцинопредотвратимите, т.е. на имунизациите срещу вакцинопредотвратими заболявания. И ще очакваме някакви указания, най-вероятно, от Министерството на. Дано да има наистина положително развитие по този въпрос. Накрая само така една тема, която варненци със сигурност коментират и се задават въпрос, продължават ли хапванията от кърлежи в морската столица, макар че вече е зима? Да, сезона не е вече на кърлежите, но тази година бих могла да кажа, че повече оплакани бях от комарите. Да, много. Имахме също така охапвания от кърлежи, но нещо, някаква популация беше така завладяла Варна от комарите, защото непрекъснато имахме жалби, оплаквания и така много. Реагира се, има общинска такава служба, която провежда тези обработки на детски площадки, да, училища, на територията на детски градини, морската градина и непрекъснато се подновяваха и обработките и това, но доста докъсно продължиха тези оплаквания от комари. Не мога да кажа дали са тигрови, както ги наричат, нали, нашите граждани тук на територията, но ние изпратихме много материал, много биологичен материал, т.е. с съответни специални такива уловители на комари. Изпратихме много материал в Националния център по заразни паразитни болести за определение на вида комари. Нямаме обратна информация. Най-вероятно ще я получим. Да, но това е общо взето. Продължаваме да се борим и с кърлежи, и с комари. Т.е. продължаваме да се борим с последствията, особено от ухапване от кърлежи. Нали? Имаме лаймски болести регистрирани. Прави се при нас изследване, така че ако някой желае, може да си направи това. И накрая на нашия разговор, тъй като наближават коледни и новогодишни празници, какво си пожелаете, доктор Драгалова? Да бъдат здрави, да не прекаляват с, нали, много и натоварени с храни, които, нали, ще им създадат дискомфорт, и най-вечера да бъдат весели и да посрещнат усмихнати всички празници. Прекрасни думи за финал. Благодаря ви за този разговор. Желая успех.